Предмет на настоящата лекция е регулацията на дейностите, които се осъществяват в защитени територии и Натура 2000. Единственият текст в Закона за защитени територии, който касае дейностите, е член 13, мисля, че беше, съгласно който строителството на нови обекти или разширението, преустройството и промяната на предназначение на съществуващи такива в границите на защитени територии, в случаите, за които не се изисква ОВОС, т.е. оценка за въздействие върху околната среда, могат да бъдат извършени след съгласуване с министъра на околната среда и водите или оправомощени от него лица. Това са директорите на РИОСите и директорите на дирекциите на националните паркове. Като такова съгласуване се извършва независимо от изискванията, които има по друго законодателство. Устройство най-вече. Тоест, ти си длъжен, дори устройственото законодателство да не ти изисква изрично да съгласуваш с министъра такава дейност, ти да го направиш съгласно този закон. Какво включва правната рамка на превантивната дейност? Три процедури в два закона. Закон за опазване на околната среда регламентира два типа процедури, така наречената екологична оценка и оценка за въздействие върху околната среда. А Закона за биологичното разнообразие въвежда така наречената оценка за съвместимост. Нейното пълно име е оценка за съвместимост с предмета и целите на опазване. На опазване в защитените зони от Натура 2000 на проекти, програми и инвестиционни предложения. Много дълго заглавие. За трите процедури съществуват три отделни наредби за реда и начина на провеждане на тези процедури. Речи се съответно процедура по ОВОС, процедура по екологична оценка и процедура по оценка, т.е. наредби, извинявам се, по оценка за съвместимост. Компетентни органи и по трите оценки са единствено МОСВ и съответния РИОС. Като преди малко казахме в какви случаи компетентен министър. Екологична оценка и ОВОС се извършва на планови проекти, програми и инвестиционни предложения за строителство, дейности и технологии или техните изменения или разширения, при които причето осъществяване съществува възможност за значително отрицателно въздействие върху околната среда или отделни нейни компоненти. С тези две оценки се цели интегриране на предвижданията по отношение на околната среда в процеса на развитието на дадена територия като цяло и въвеждане на принципа за устойчиво развитие. Когато компетентният орган е разпоредил провеждане на екологична оценка и ОВОС, в този случай задължително за тях се извършва и оценка за съвместимост по Закона за биоразнообразие. Процедури по екологична оценка и ОВОС могат да бъдат прекратявани на всеки етап от процедурата, когато се установи, че някой от елементите на плана, програмата или инвестиционното предложение е в несъответствие с съществуващото законодателство. Тоест не са крайни като процедури. Винаги могат да бъдат прекратени. Екологичната оценка се извършва независимо от ОВОС. Тоест това са две отделни процедури. Като разликата между двете е, че екологичните оценки се извършват на планове, проекти и програми, които са в процес на разработване или одобряване от централни или териториални органи на властта. Тоест тук екологичната оценка изключва случаите на конкретни инвестиционни предложения.
за разлика от ОВОС, която пък е оценка, насочена конкретно към инвестиционните предложения. Екологичната оценка на планови програми се извършва едновременно с тяхното разработване. Тоест не можеш да направиш план-програма, да я финализираш и тогава върху нея да извършиш екологична оценка. Процедурата е заедно, да, значи. Може да дадеш пример за план-програма и инвестиционно предложение и за кое какво се прави? План-програма, например, е план-програма. План е план за развитие на даден административен регион. Например, Софийска област. Има такива планове за развитие. Или общи устройствени планове. Или, въпреки желанието на министъра на околната среда и водите, планове за управление на защитени територии. Или програми за дейности. Например, някаква програма. Трябва да бъде оценена. Тоест, програма. Какво е програма? Програма е някакъв проект. Даден проект предвижда изграждане на много грубо, само го рамкира. Не знае още точно какво ще прави. Но казва, през 2020 година ние ще направим това, през 2021 това. И тази програма трябва, която е във времето разработена, да мине през екологична оценка. А проект са всякакви проекти, които се реализират на дадено място. Дори проекти за консервация, да речем, могат да бъдат физически, да преминат през процедура по оценка на екологична оценка. Има такъв случай, създан, че нещо не ти стана ясно. На ОВОС минават проектите. На ОВОС минават инвестиционните предложения. Инвестиционно предложение е, грубо казано, строителство на нещо. Или някаква дейност, но конкретна дейност. С ясни параметри. Ще отглеждаме 160 свине майки на такава и такава площ, използваме вода, фураж и такива отпадъци ще предизвикаме. Тоест ясни са ти параметрите, които имаш ти в това инвестиционно предложение и дейността, която ще изпълняваш. Докато в една програма или един план не съдържа такива конкретни параметри. Той съдържа рамка на една територия или на една дейност. Това е основната разлика. Едната оценка, така да наречем, е по-визионерска, каквато е екологичната оценка, другата е по-конкретна, като ОВОС. Примерът, който искам да ви дам е отново с плана за управление на актуализирания план за управление на Национален парк Пирин. Дали той трябва да има екологична оценка или не трябва да има? Не това е въпросът, който трябва да се зададе Нено Димов. А кога тази екологична оценка трябва да бъде разпоредена да се прави? Когато сега колегите от фирмата, която го разработва, са готови с крайния продукт, и ние трябва да направим това крайен продукт, екологична оценка, или когато сме възложили на същата тази фирма да направи плана за управление, тогава е трябвало да възложим и изготвянето на екологичната оценка, заедно с разработването на плана. Според Нено Димов, това първо не е необходимо да бъде разработена екологична оценка, и второ, ако е необходимо, тя трябва да бъде разработена на края, т.е. на готовия план. Но за него нещастие съдът казва точно обратно, че такава оценка е трябвало да бъде разпоредена още в началото на разработването на плана. Какъв е изводът, че в момента документа, който Пролес са подготвили като актуализиран план за управление, не би следвало да бъде процедиран по-нататък. Тоест той е изготвен без екологична оценка. Дори сега да му бъде извършена такава, тя е в нарушение на професионалните правила, които се изискат по закона за околната среда. Така че, според мен, и аз го бях съдия, може би, но не съм съдия, все пак, защото правните ми познания са доста така любителски, би трябвало нормалната логика, поне така пише в закона, не го тълкувам, но би трябвало съда да разпореди процедурата по изготвяне на актуализиран план за ПИРИН да бъде прекратена и да бъде започната от начало. С разработване на оценка, на екологична оценка.
за него. Аз не се извинявам за странични въпрос, обаче тя е екологична оценка, която трябва да бъде извършена, не е извършена. В чий мандат трябва да се случи това? Това няма много. И коя година е трябва да се случи това? Не спомня това точно възможно, преди няколко години. Не, поне 2-3 минаха, нали, Зори? Повече минаха, да. Даже 3-4 по-скоро. Откакто започна процедурата за изготвяне на нов план за управление на Пирин? 2016 година, не 2015 бяха обществените обсъждания. На готови са. Само едно обществено обсъждане в Банско беше затворено и масово присъства представители на НСА. Много слабо популяризирана дейност. Подавахме становища. Да, помня, че подавахме ги и техни за тупа. И те бяха броили нашите като едно, пак техните като отдел. 400 и няколко. Тоест, преди 5 години, кога точно изтече стария план. Да, той беше от 2004 до 2013. 2014 ще бъде приет новия план. Ами, тупата година няма се бъде забърна. След това трябваше да направят новия, този план, който разработваха една-две години по партийна програма по среда и трябваше да го приемат. Обаче тези планове се приемат съгласно задание, в което пише, че е задължително провеждане на тази екологична оценка. Министерството на околната среда който за 6-7 дена изказва 13 решения, които показват, абе няма правилна екологична оценка, не ще правим. Не, всяко противоречеше на предишно. Моля? Всяко решение противоречеше на предишното. Точно, да. Няма се прави и съда веднага каза, че ще се прави и те излезаха с ново решение, че ще се прави. Да, да. И след това пък те обжалваха, Пролес обжалва решението и стана една мазала. Да, там е много продължителен съдебен процес, между другото, който все още ние спечелихме делото, че трябва този план да подлежи на задължителна екологична оценка, както е разписано в заданието, което казва какво трябва да съдържа този план за управление и съгласно европейското законодателство, неговите изисквания. Обаче, доколкото получихме писма от Върховния административен съд, разбрахме, че МОСВ са подали касационна жалба срещу спечеленото дело. Така че... Всъщност, не, то... Оптимизмът ми тук е, че е подобна ситуацията като процедурата по промяната на действащия план. Това са същите неща. И тогава Върховния административен съд излезе с много готно мотивирано решение защо трябва да се извършва екологична оценка на този план. Така че този случай тук не е по-различен, освен че касае актуализиран план, а не промяна на съществуващ. Но принципа и системата закона за околната среда не прави разлика в това нещо. Той каза, че в единия случай, че ако имаш действащ план или програма и те претърпят някаква значителна промяна, като описано какво е значителна промяна, в закона той трябва да премине през екологична оценка. И е казано на кои програми и проекти, които са нови, трябва да бъде извършена такава. Значи то е недвусмислено това и не би трябвало да се тълкува. Четеш и прилагаш. Министърът си мисля, че по този начин ще мине по-лесно. Това е така, защото екологичната оценка, след малко ще погледне, е свързана и с достъп на обществеността в целия процес на изготвянето. Тя много това така излиза, че е съществено, че е целенасочена политика, която не се изчерпва само с едно правителство за първото политика. Да. Това се казва, че няма значение кое е правителство, което е. Откакто нямаме истински еколог, който да взема тази позиция. Но всъщност май само веднъж не бъде, аз ние направихме една анкета, имахме една коледна партия и преди няколко години. Не, преди бях по-вина от година някъде беше. Направихме една анкета, която питахме кога е последният министър, който добавя министерство да взема една длъжност за пазна контрада. И обидно се оказа, че някъде по времето на Иван Костов. Кой беше там от това Георгиев, е Токи Манен. Еми да, до нея всичко, което нея вече почва голяма палец. Аз Евдокия, може ли да това? Значи аз се спомням от Евдокия Манева, постоянно да се казваме, че по-лош министър не може да имаме. Обаче тя ли си ги следва? Това бяха Джебдет, тя бе Долорес беше преди това. Джебдет, не знам си кой. И вероятно, че малко задържа нивото, тя не го пусна, да го задържа. И сега вече се сринахме тотално с попъста.
как се казва, ми по-а смятайте следващия какъв ще е. Да. И щом той е такъв. Тоест държавна политика. Ето, и това са такива административни хватки, които позволяват да се бавят нещата, да обслужат определени интереси. Ние заради това имаме и няколко процедури по отношение на превантивната дейност, наказателна от Европейския съюз и по Орхуската конвенция също, проблемите с гласността и достъпа до информация и до правосъдие също. Защото с последните промени ограничиха и достъпа до правосъдие. С въвеждане на високи такси, с отпадане на една от инстанциите при такива дела като нашите. И така. Така че доста е сложна като материя и като продукт самата екологична оценка. Но екологичната оценка винаги завършва с становище или решение на компетентния орган. Тоест има един административен документ, който е задължителен. Той ти е гаранция, че ти си провел процедура. Независимо до какъв етап ти е разпоредил компетентния орган. Дали само ти е преценил, че не е необходимо да правиш екологична оценка или че ще правиш екологична оценка. Винаги завършва с такъв един акт. И този акт ти е необходим, за да можеш да предприемеш следващи стъпки в процедирането. Дали ще бъде ОВОС или ще бъдат процедурите по останалите закони. Например, закон за водите, закон за устройство на територията и така нататък. Като всички органи, които са отговорни да одобрят или да приложат даден план или програма, са длъжни да се съобразяват с изискванията и с постановените условия, мерки, ограничения, които са наложени в решението по екологична оценка на компетентния орган. Например, там ти пише, че ти може да си предвидил 60% повишаване на урбанизацията на територията на дадена община. Екологичната оценка да ти каже, че не може да позволиш повече от 20% увеличаване и решението ти пише, че позволява увеличаване на урбанизирана територия с 20%. Следващите стъпки, самия план трябва да бъде разработен така, че да отговаря на това условие. Тоест, ако си предвидил 60% урбанизация, трябва 40% от тях да елиминираш. Как ще го направиш, това вече след твоя работа. Такива случаи има много, например Приморско, общи устройствени планове, Созопол, които са с по-висока степен на урбанизация от предвидени. Екологичната оценка е задължителна за планови програми в областите селско стопанство, горско стопанство, рибарство, транспорт, енергетика, управление на отпадъците, водни ресурси, промишленост, включително добива на подземни изкопаеми, електронни съобщения, туризъм, устройствено планиране и земеползване. Когато тези планови програми очертават рамката на бъдещото развитие на територията и включват, вече упоменават конкретните инвестиционни предложения, които се очаква да бъдат реализирани в нея. В всички тези случаи и в тези области екологичната оценка е задължителна за разработка. И сега минаваме на следващата процедура. Обикновено във времето двете процедури следват една друга. Първо е екологичната оценка, след това ОВОС. Както казахме в началото, и за двете процедури, когато се наложи изработване на доклади, е задължително да бъде направена и оценка за съвместимост за Натура 2000. В някои случаи дадена дейност или инвестиционно предложение може да попада под разпоредбите на двете процедури. И на екологична оценка, и на ОВОС. В този случай възложителя на програмата, на инвестиционното предложение, програмата или проекта, може да изисква от компетентния орган да приложи само една от двете процедури. В повечето случаи възложителите искат да правят само ОВОСи, защото те смятат за по-лека процедура. Но казахме, че двете процедури, когато се провеждат отделно, се провеждат независимо една от друга. ОВОС се извършва на инвестиционни предложения за строителство, дейности и технологии, които попадат в две от приложенията на Закона за околната среда,
за опазване на околната среда, приложение 1 и 2, сега няма да ги изправям, там са промишлености, добиви, птицеферми, не знам също какво. Всяко такива неща. Както и на инвестиционни предложения, които имат трансгранично въздействие и може да се очаква, че имат такова трансгранично въздействие. Това обаче, дали едно инвестиционно предложение попада в приложение 1 или 2, трябва да бъде определено от компетентен орган, а не от възложителя. Примерно, ти не решаваш сам за себе си, твоята къща или вила, която искаш да правиш някъде, дали попада в приложение 1. Ти може да знаеш и да си сигурен да си натикал до специалист, нали, да ти каже, че не попадаш в приложение 1 или 2 на закона, т.е. няма да правиш ОВОС, няма страшно и ти почне да си правиш къща. Това трябва да ти го каже компетентния орган. Той трябва да излезе накрая с решение или с становище, че не попадаш или съответно попадаш в това. Много често много инвеститори си позволяват сами да правят тая преценка, т.е. влизат в ролята на компетентния орган. Имаме много такива случаи. Като казах на компетентни органи, отново същите компетентни органи са и в този случай, и при тази процедура. Министър на околната среда и водите е компетентен орган за инвестиционни предложения в защитени територии по смисъла на закона за защитени територии, които са изключително държавна собственост. Кои бяха те? Национални паркове, резервати и поддържани резервати. В акваторията на Черно море и на река Дуна, т.е. ако имаш някакви строителство и дейности там, и когато инвестиционното предложение попада в обхвата на повече от един РИОС, т.е. на два или повече. А директора на съответната регионална инспекция във всички останали случаи е компетентен орган. Какви са фазите на провеждане на двете оценки? Тук съм ги съединил вече заедно, защото общо взето на по една и съща структура. Четири етапа имаме. Уведомяване. Това е времето, в което най-ранният етап, още когато ти се е зародила идеята, че ще правиш нещо, че имаш такъв проект, програма, план, както описано в заданието за закона за управление, че трябва да бъде извършена екологична оценка, или когато искаш да промениш предназначение на земята, или когато искаш да започнеш някакво строителство на нещо или някаква дейност. Още тогава, на този най-ранен етап, преди да си започнал проектиране, каквото и да е, включително и идейно проектиране, ти трябва да уведомиш, ако искаш да ти се случи инвестицията, трябва да уведомиш компетентен орган. Фазата на уведомяване се изразява в попълване на стандартни документи, в които описваш какво точно имаш предвид, като за всеки отделен случай има конкретика в тези документи, в съответствие с наредбите за реда и условията за провеждане на процедури. Този етап привършва с някакво становище на компетентния орган. То може да бъде няколко дни. Или становище, че не е необходимо да правиш съответната оценка, т.е. решението ти не попада в обхвата, който изисква съответната оценка и ти може да реализираш плана, програмата или инвестиционното си предложение. Като за това, това становище на компетентния орган служи като административен акт по тази процедура. Вторият вариант, втората възможност е компетентния орган да прави преценка дали твоето предложение е необходимо да бъде правен ОВОС или екологична оценка. Тогава компетентния орган изисква от възложителя разработване на подаване при него на по-голямо количество информация, така че той да може да се запознае по-подробно с това какво искаш да правиш и какво е очакваното въздействие според теб върху компонентите на околната среда и в цялост върху околната среда. И тогава на този етап компетентният орган може да прецени, че ти отново не е необходимо да правиш доклад за някои от оценките или че трябва да направиш такъв доклад. Така че тази процедура приключва, т.е. този етап от процедурата приключва с такова решение. Това е етапа на преценка. Пак завършва с административен акт на компетентния орган. В случай, че ти е разпоредено да правиш екологична оценка или ОВОС, тогава ти трябва да изготвиш доклад
на тази оценка. Това е един обемист труд, който включва оценка на влиянието на твоята инвестиционна дейност върху отделните компоненти на околната среда, в частност на биоразнообразието и върху цялостната околна среда. И накрая, последната фаза е приемането на този доклад и решението по съответната процедура. Така приключва процедурата. Да. Само да кажа, че тези решения всъщност на компетентния орган ги има публикувани на страницата на РИОС. Т.е. това е един механизъм да... Малко ще го кажа. Добре, да преглеждаш. Да, какво се случва? Щях да ви кажа един много интересен и проблематичен случай с Златна перла. Може би някой от вас е чул или може би не сте. Това е едно хотелско комплексче на скалите между Ахтопол и Варвара, което в крайна сметка беше съборено. Може би единствено такъв хотел, който е събарен в България, като незаконен. Битката продължи много дълго време. Но в един петък, събота беше, докато си обикаляхме с ванката към Буров там по парка и гледаме някакъв изкоп. Ма появил се така от нищо. Изкоп и започва се наливат основи. Почва се слага ограда, багери, ау. И сигнализираме ние на нашия директор тогава в парк Странджа. С общината говорим и то тук ще се прави и казва такова хотел. Те си имат всички разрешителни. Минали са, имат съгласуване от министъра. А, я дайте да го видим това съгласуване, защото ние сме го виждали. Това не е минало процедура. И мисля, се оказа, че той има съгласуване от министъра на околната среда, на заместник министъра тогава, Чавдар, който беше Георгиев, че не е май го обвиних на празно този човек, беше другия заместник министър. Как ти бе? Същата работа от един до време. Че за този хотел не е необходимо да се прави ОВОС. Обаче като се разшумя работата, че не е минало никакви фази, че не е имало уведомяване, че не е имало решение, т.е. че не е имало уведомяване, защото уведомяването е публично, би трябвало сме разбрали. Трябвало е някой да иска становище от парковата администрация. Т.е. да каже това в парка ли е, не е ли в парка, има ли засегнати видове на местообитание и така нататък. Това нещо не се е случило и изведнъж се появява становище с мокър печат и подпис. Обаче, като започне да се шуми много, инвеститора, т.е. министерството казва, че от тях такова становище не е излизало, няма такъв номер в тяхната документация, техния документ оборот, не е излизало и това е фалшификат. За мен изобщо не е било фалшификат. В смисъл беше съвсем оригинално писмо, с входящ номер, с всичко. Което след това се даде на прокуратурата, установи се там, че подписите са подправени и така нататък, защото няма голяма повече. Но човек не беше минавал процедура, бяха краш 2000, фирма. И краш, в крайна сметка, въпреки многото обжалвания, включително административен съд, беше принуден да разруши това цвете на българското черноморие, за което загубихме всички, че го няма. Така че сега все още нали, мястото, това бяха едни крайморски ливади, много готини, с терапия си и готини растения, и готини доста змии, бушпери и други бичуги, все още може да възвърне естественото си състояние и сетиво следващите 50-100 години ще носи това петно там. Къде е участието на обществеността в двете процедури? Понеже двете процедури не са във въздуха дошли до нашето законодателство и ние не по желание сме ги вкарали в него, те са плод на естествено на европейски изисквания. Та, директивата за ОВОС и за екологичната оценка. Те са транспонирани всъщност в тая прословута глава 6 на закона за околната среда. И понеже тези директиви изискват активното участие на обществеността, не само в процеса на самата оценка, а и в процеса на вземане на решение за това какво ще се случи в околната среда. И двете оценки имат няколко места, в които обществеността може да участва по различен начин. На първо място това е във фазата на уведомяване. Когато е даден инвеститор уведомява компетентен орган, и инвеститора и компетентния орган е длъжен да
оповести това нещо на обществеността. Това става по няколко начин. Ще е съобщение на интернет страницата на инвеститора или на инвеститора, на съответната община, в която се намира предложението, или на страницата на компетентния орган. Тоест не или, и на страницата на компетентния орган, когато го получи. Също така на таблата за обяви, все още има такива, ако не знаете, табла за обяви на общините. Значи, понеже в закона е написано интернет страница, вестник или таблото за обяви, винаги или в повечето случаи общините избират таблото за обяви, защото е най-недостъпно за хората. Така че там са местата, в които може да получиш такава информация. Интернет страниците на съответните компетентни органи, на МОСВ и на РИОС, имат специални раздели, превантивна дейност, в които могат да бъдат следени процедурите. Включително още на фаза уведомяване. Ето това първо уведомяване, което както нечесто, нерядко се нарича тази процедура. Така че оттам може да получите да се запознаете кой, къде и какво е решил да прави. Дали това място или тази дейност, която е решил да прави, се съотнася по някакъв начин с вашите интереси или засяга защитени територии, засяга видове, или според вас по някакъв начин може да навреди на околната среда, в частност на биоразнообразието. В този случай вие само трябва да се запознаете. Нямате някакви особени правомощия да пишете становища и да възразявате. Дори да го направите, няма кой да ви обърне внимание. Следващия момент, в който може да бъдете участници в процеса, е процеса на преценка. Дали дадена процедура да бъде извършена. Както казахме, тя завършва с решение за преценка, в което има мотиви, върху които е взето това решение, а също така и някакви условия и препоръки, т.е. не препоръки, но изисквания за реализиране на инвестиционното предложение. В този момент вие може да се включите с обжалване на дадени неща, които не ви харесват. По отношение на режими, на условия, на обхват и така нататък. Имате 14 дни. Трябва да го направите. Да обжалваме решението на компетентния орган. За преценка, да. Когато преценява, най-вече когато преценява, че няма да се прави ОВОС. Тоест казвам и то е решението е малко, т.е. инвестиционното предложение е малко и няма да му се прави ОВОС. Обаче пък се оказва, че инвестиционното предложение е разделено на две, било е 20 декара, направено е по 9 декара и 9,9 декара и всъщност по този начин е избегнато задължителното прилагане на процедурата. Ти можеш да го оспориш, да кажеш, че това е едно и също инвестиционно предложение, един и същи инвеститори или свързани инвеститори, така че оспорваш това нещо. Там е следващото участие. А 14-дневният срок от кога тече? От публикуването? Да. Както казахме един път май, основно се публикуват в петък вечерта. Да, да. Също така, компетентният орган и възложителя най-вече, но и компетентният орган, той го прави чрез него, чрез компетентният орган, могат да изискват от съда така наречено предварително изпълнение. Тоест, кой каквото ще да жали, решението да влиза веднага в сила. Тук срока за обжалване вече е 3 дена. И пак като го обявят в петък, ти имаш понеделник до обед да вкараш жалбата, защото си го видял. Предварителното изпълнение е много опасен елемент, много опасен инструмент за въвеждане в експлоатация, защото за броени дни може да се случи непоправимо увреждане на околната среда. Искаш да дадеш във фазата на приемане на документацията, на документите, на докладите, достъпът на обществеността е първо чрез достъп до самите доклади, физически или при добро желание на инвеститора електронно, т.е. може дистанционно да ги получиш, и във фазата на общественото обсъждане. Като обществено обсъждане се извършва във всяка една от общините, в които попада обхвата на програмата или проекта или инвестиционното предложение.
или по желание на инвеститора, може и във всяко населено място, това рядко се прави. Това е когато вече си много отворен или търсиш много широка подкрепа от обществеността, за да модернизираш инвестицията. В тая фаза вие може да изготвите становища, мнения, препоръки, възражения, всичко, което да представите или по време на общественото обсъждане, или писмено до авторите на проекта, т.е. на доклада. Опита ми показва, че обществените обсъждания има, според мен, специални хора, които се занимават с режисиране на обществени обсъждания. Кой, къде ще седне, до кой ще седне, кой кога ще се изказва, това всичко се подготвя предварително. Струва много пари, но има много голяма файда за организаторите, за това, което иска да приеме съответната оценка. Така че активното участие в тези обществени достъпи и обществени обсъждания на всеки един, който се чувства заинтересован, е много важно. Активно участие има предвид да изкаже нещо, някаква позиция, някакво мнение, възражение. Защото е длъжен инвеститора да отрази твоето мнение. Дали ще се съгласи с него е отделен въпрос, но е длъжен да го отрази. Дали ще се съгласи с него е отделен въпрос, но е длъжен да го отрази. Има ли задължителна някаква форма обърда с блага, които се дадат тези становища мнения? Не, няма. Свободен текст? Да, свободен текст. Пишеш си, трябва да има име, не може да е анонимно, естествено. Но не е задължително да бъде основано на някакви научни изследвания, анализи и така нататък. Просто мнение, ти си гражданин и изказваш някакво мнение. Последната възможност за достъп е при решението, при публикуването на решението по ОВОС. Това е окончателния административен акт. След неговото публикуване, пак имаме 14 дена да го обжалваме, освен ако не е допуснато предварително изпълнение. Но след този момент ние вече ставаме безсилни. Ако влезе решението в сила, просто повече нищо не може да проверим. Освен да контролираме изпълнението, прилагането на това решение на терен, да сигнализираме съответните компетентни органи, но това вече не е част от превантивната дейност, а в последващия контрол. Както казахме, източниците на информация са интернет страниците на компетентните органи МОСВ или МИОСВ. Освен тези съобщения за текущите процедури, които са започнали, които вървят по някакъв начин, на техните страници задължително се поддържат публични ресурси, публични регистри за всяка една от процедурите. На каква фаза се намира, кое провежда, какви решения е взето включително. Трябва да има линкове към съответните решения, документи, които са предвиждани в процедурата. Не че са 100% пълни, но поне в повечето случаи се старат компетентните органи да ги поддържат тези регистри и да са актуални. Както казах, на интернет страници и най-вече таблата за обяви на общините, национални ежедневници, където има изискване да се публикуват различни съобщения. Те са като шифрограми през Втората световна война. Нали? Както са се предавали, англичаните са предали съобщения на французите и в 5 часа на кафе. Някъде общо взето такива съобщения. 10 часа обществено обсъждане в село Трънково. Да речем, такива, не? И кой го разбира, не такива неща, ама трябва да го търсиш с луп в малки обяви. Кой може да изготви оценки? Оценките се възлагат от възложителя, т.е. той, който ще прави нещо, на авторски колектив, който има ръководител и експерти. Те могат да бъдат български или чуждестранни физически лица с образователно-квалификационна степен магистър. Компетентният орган може да изисква включване на допълнителни експерти извън тези, които възложителя предвижда за направа на оценката, в зависимост от това какъв е нейния характер, тежестта и така нататък. Тоест, ако не е предвиден хидролог, може да иска да има хидролог в екип. Единствените условия, по-рано имаше регистър за тези специалисти, експерти, които могат да правят, но единствените условия по закон са ръководителят и членовете да не се лично заинтересовани от реализацията на програмата или инвестиционното предложение, да познават изискванията на българското и международното законодателство
и да се ръководят от принципа за предотвратяване на риска и осигуряване на устойчиво развитие. От риска си има предвид риска върху хората и околната среда. Това са общо взето изисквания към специалистите, към експертите. И общо взето, това много накратко е тази процедура, защото всеки случай е много специфичен, конкретен и има страшно много разклонения. Да, ами само рамката на самите процедури. Изобщо не очаквайте, че ще ги разберете от един път и че може да ги разберете без практика и без грешки. Винаги те процедури са много тежки, много специфични, както казваме всеки път. Трябва да си минал безкрайно много от тях, за да се чувстваш специалист по тях, по тези оценки. И всеки път може да те изненада един или друг компетентен орган, възложител, той, който прави оценките, всеки може да те изненада. И тя се чувства като абсолютен тапак. Каш, аз съм минал 50-100 оценки такива, на мен и това ми се случва. Заплащането на колектива? Заплащането на колектива от възложител. Тоест, който плаща, той поръчва музиката. Да, от възложителя се плаща. Възложителя плаща и някакви такси там на съответния компетентен орган за процедиране. Оценката за съвместимост. Отделна процедура. Разглеждаме, защото се администратира от друг закон, от закон за биологичното разнообразие. И касае дейности, планове, програми, проекти, инвестиционни предложения, които попадат или които засягат защитени зони от Натура 2000. Както казахме, ако е разпоредено извършване на екологична оценка и ОВОС, такава оценка задължително се прави. И тя се прави в тези две процедури, съвместява се с тях. Ако нямаме такива оценки, ОВОС и екологична оценка, ние пак като инвеститори сме длъжни да се минем по процедурата за оценка за съвместимост. Разбрахте ли какво да се опитам да ви кажа? Оценката за съвместимост е отделна оценка от екологичната оценка и ОВОС. Въпреки че ако правим ОВОС и екологична оценка, задължително трябва да правим и оценка за съвместимост. Обратното не е вървно. Тоест, ако правим оценка за съвместимост, не е задължително да правим екологична оценка или ОВОС. Съвсем самостоятелно в този случай се провежда тази процедура. В обратния случай оценката за съвместимост е приложение към двата доклада. Май ще бъркам още повече. Така, когато е самостоятелна процедура... Или има само оценка за съвместимост? Инвеститорите няма ли да избират тогава да правят само това? Не, или има трите, както казваш, или има само оценка съвместимост. Точно така. Тоест, или има екологична оценка и оценка съвместимост, ОВОС и оценка за съвместимост, екологична оценка, ОВОС и оценка за съвместимост. Или само оценка за съвместимост. Четири варианта. Ужас. Така. Оценка за съвместимост подлежат, когато е самостоятелна оценка, планове, програми, проекти, инвестиционни предложения, които не са пряко конкретно свързани с предмета на опазване в защитени зони от Натура 2000 или с нейното управление. И от които се очаква, че при реализирането ще има значително въздействие върху биологичното разнообразие, т.е. предмета и цели на опазване в зони. Предложението, т.е. това каквото искаш да правиш, да минеш процедура по оценка за съвместимост, може териториално да не попада в границата на Натура 2000 зона. Но ти си длъжен да минеш по тази процедура. Компетентният орган е този да реши да ти каже дали твоето предложение по някакъв начин ще окаже въздействие, въпреки че не се намира в защитена зона. Има възможност то да оказва егочефун. Чефи, не мога да те видя, бе. Лъпно ти голят, тук ли ще презаряват? Тук, да. Там, ако ще чакай, ще те го тупна. Не мога, ти не се различаваш в околната среда. Много си камуфлажен. Ей, как се разсеях сега? Да. Значи, ако не попада в границите на защитени зони,
може да ги засяга по някакъв начин, с реки, с въздушни течения, но това трябва да го прецени компетентния орган. Не сте вие хората, които ще го кажат. И преди това сте инвеститори. Това трябва да го прецени компетентния орган. Като екологична оценка за съвместимост се извършва независимо дали зоната е обявена със заповед или не. Както е в нашия случай, имаме зони без заповед, които са хабитатите, част от хабитатите. Независимо от това, ти си дължен да минеш като инвеститор оценката за съвместимост. И естествено, като всяка друга от другите оценки, завършва с становище или с решение на компетентния орган. Реда при оценката за съвместимост е малко по-различно от другите две процедури. Пак започва с уведомяване, като уведомяването в повечето случаи, т.е. не в повечето случаи, е едно за трите типа оценки. Тоест, уведомяваш веднъж компетентния орган, кое си да правиш, той преценява къде ще изпрати. Но ако ти е самостоятелна оценка за съвместимост, тук, за разлика от другите две оценки, не си длъжен да уведомиш обществеността, че имаш такова инвестиционно намерение или план-програма. Тоест не си длъжен на този етап да кажеш на обществеността, че имаш някакъв интерес от дадена Натура 2000 зона. Следващия етап, който го няма в другите две оценки, е преценката за допустимост. Тоест компетентният орган предварително да ти каже дали твоята дейност, която си предвидил, е съвместима с предмета и целите на опазване в конкретната зона. Както казахме в предния час, случай с магистралата през Ливадата. Ако има опазване на Ливада и ти искаш да направиш магистрала, компетентният орган, естествено в повечето случаи, така че това е допустимо, защото няма да доведе до увреждане, но естествено обективно това не е така. На този етап той може да прекрати процедурата, да ти каже, че твоята дейност е недопустима. Имаме такива няколко случаи, не са чак толкова много, да речем с ветрогенератори в... Къде беше? Да ви кажа, зона Средна гора имаме такива, казваме някъде около Сливен, Бургас също, Атанасово езеро и Айтоска планина. Но са отказани, защото противоречат на предмета и целите на опазване, т.е. мигриращи ви рейщи птици. Това може да доведе до негативни последици. Следващия етап е преценка. Когато ти е допуснато инвестиционното предложение, като съвместимо, трябва да се прецени дали трябва да се извършва самата оценка за съвместимост. Т.е. дали трябва да изготвиш доклада. Ако не трябва да изготвиш, с становище на компетентния орган, получаваш този административен акт, който ти служи за продължаване на процедурата по другите закони. Изготвянето на доклад е почти също като в другите две процедури. След това има оценка на качеството на доклада. Когато докладът е готов, той се предава компетентния орган да му оцени качеството и да се даде становище. Дали е добре, или къде трябва да се допълва и така нататък. И едва след това, когато компетентният орган се произнесе, че докладът е с добро качество, отговаря на изискванията и така нататък, едва тогава идва първият досег на обществеността с тази процедура. Това е момента, в който оценката е задължително да бъде качена на интернет страницата на възложителя и на компетентния орган. Ние тогава за първи път разбираме, че нещо в тази територия се случва. След един месец запознаване от обществеността с тази оценка, следва общественото обсъждане и консултации, на които по същия начин, както при другите две процедури, можем да изказваме и да участваме активно. И пак завършва самата оценка с решение на компетентния орган. Но, за разлика от другите две процедури, тук обществеността може да участва единствено в фази 6-7, които са последните две. Друго, какво интересно може да ви кажа? В началото ви кажа, че обхвата на оценката предвижда да се прави, когато твоята дейност не е пряко свързана с управлението на зоната и с поддържане на предмета в нея, постигане на цели.
но пак в някои случаи не си ти този, който ще каже дали твоята дейност е такава. Тоест, дали не е пряко или е пряко свързан. Например, за, такъв случай е нашия проект на фондация Биоразнообразие, Лагуната на живота, в който ние подавахме програма цялостна за дейности, които ще извършваме през проекта, за съгласуване в Министерството. Само рамката на дейностите, които примерно ди, изграждане на не знам сколко диги, почистване на канали, възстановяване на някои местообитания, всички тези неща. Компетентният орган, като е видял тази програма и казва, вие трябва да минете една процедура по оценка съвместимост. И ние тръгваме, въпреки че програмата и проекта е пряко свързана с предмета на опазване в зоната и постигане на целите в нея. Въпреки това, компетентният орган може да разпореди провеждане на такава процедура. И, както се казва, думата на компетентния орган и закон трябва да я спазваш. Иначе търпиш санкции. Кой може да извърши такива оценки? Тук са магистри по биология, екология и горско стопанство, които имат не знам колко стаж по специалността, опит и така нататък. Имаше предложение това нещо да бъде правено от бакалаври, а защо не и от гимназисти. Защото се приема, че тази оценка те си вика по-шла в работа, всеки може да я прави. И има няколко оценки, които съм чел и които са на потресаващо ниско ниво. И от, само да прочетеш за влиянието върху безгръбначните влечуги и ти става ясно за какво идва реч в цялата оценка. То не е необходимо да четеш повече. Чефи в Хасково ли беше ония случай? Аз вчера мислях да го подвигна. Преди много години бяха фанали един с костенурки и го съдат в съда или в Ямбол беше. И съдейката излиза с решение, че това не е нарушение, защото костенурката е безгръбначно животно и не е защитено. И това беше в мотивите на това на съде. Сигурно е било 2000-2001 нещо е такова. Че костенурката като безгръбначно животно няма как да бъде защитена. И не попада в разпоредбите на закона. Добре, петиции, как се включваме? Всеки гражданин, всеки селянин, всеки, който се чувства част от тази общност, наречена Европейски съюз, може да участва по някаква форма в взимането на решение на този съюз. Дали ще бъде чрез избори, чрез казване на мнения, чрез включване, чрез различни механизми. И идеален за това механизъм, който ни предоставя Европейски съюз, е петиции. Петиции могат да бъдат инициирани от всеки един гражданин по всяко едно време за всеки един въпрос, който този гражданин смята, че му е важен. Дали ще бъде от размера и формата на краставиците до това как ще се управлява Натура 2000 зоните и дали министъра спазва разпоредбите или изискванията от препоръките на Европейския съюз. Няма значение за това. Има такава процедура, има страница официална на Европейския парламент, на който може да попълните, да инициирате такава петиция и да изпратите. Четири стъпки. Регистрация, започване на петицията, внасяне и да споделяне, разпространяване. Колкото повече хора привличате, толкова по-голям шанс Европейския парламент да обърне внимание на вашите тързания е по-голям. Така че този инструмент е хубаво да бъде използван, разумно естествено, сега да не прекаляваме с него и да не се злоупотребяваме с правата си, но е възможен и доколкото знам и ефективен. Има петиции, които са предизвикали не само обществената реакция, но и намесата на Европейския съюз в тази случай. И наказателните процедури. Част от вземането на решения и на прилагането на европейските ценности, от които ние сме се съгласили, подписали сме, че сме съгласни да спазваме и да прилагаме в ежедневието си, та наказателните процедури са децвик към шика, който кара страните членки да влизат в коловоза, който е определен, от който са подписали, че ще спазват. Срещу държава членка на Европейския съюз може да бъде образувана наказателна процедура по инициатива както на комисията, така и на друга страна членка.
т.е. по някоя страна членка се е почувствала засегната. Но отделните граждани не могат да предизвикат такава наказателна процедура. Или страна членка, или комисия. Но пък отделните граждани чрез петиции, чрез жалби могат да бъдат инициатори на започнена проверки за някакви нарушения, за установяване на нарушения. Основание за наказателни процедури е когато се предполага, че дадена държава членка не е изпълнила свое задължение, което произтича от европейското право, от принципите на Европейския съюз. Като понятието на нарушение е много широко като термин, който се използва на практиката, може да представлява нарушението на договора, нарушение на дадена директива или нейното нетранспониране, или дори нейното непълно и двузначно транспониране на закони. Когато е отхвърлен основополагащ принцип на Европейския съюз и във всички останали случаи, когато държавата или държава членка или комисия прецени, че някоя друга държава членка нещо е сгафила в процеса. Процедурата се състои от две фази. Административна, която се ръководи от комисията, и съдебна, която е под контрола на съда на Европейския съюз. Трябва да правим разлика между този съд и съда за правата на човека. Две различни понятия са. В административната фаза на наказателните процедури, тук целта е да се даде възможност на държавата да се поправи. Защото се приема по презумпция, че държавата невиновно е допуснала това нарушение, което е предизвикало процедура. И тя би следвало да има желание, воля и политическа мъдрост да може да приведе нарушението си към изискванията на общите правила. През първата част на процедурата Европейската комисия извършва разследване на нарушението и започва неформален диалог с страната, която го е нарушила. Като под разследване задава въпроси на държавата. На държавата, може на допълнителни заинтересовани страни, на такива, които счита, че могат да бъдат нарушени права или задължения, като проистичат самото нарушение. Но тук фазата е диалог. Няма наказание, има диалог, разясняване на ситуацията, защо така се е получило, защо се е стигнало тук и какво може да се направи, за да се приведе в съответствие. Комисията тогава изпраща официално уведомително писма до съответната държава, което описва нарушението и чака държавата да се поднесе, т.е. да каже нейната гледна точка. Като тук срока за това е 2 месеца. Последното спомням, точно с директивата за ВОЗ, беше 2 месеца, трябваше да отговорим, защото не сме транспонирали напълно в нашето законодателство, при положение, че 20 години вече сме членове на Съюза. Ето не са 20, не 10. След това административната фаза продължава с мотивираното становище на комисията в резултат от разследването, което се адресира вече официално до страната членка и съдържа детайлното описание на нарушението и се определя срока, в който държавата трябва задължително да приведе нарушението към общите изисквания, т.е. да го отстрани. Ако комисията впоследствие не е удовлетворена от това, какво е свършила държавата или тя се ослушва като гръмнат, не знам си какво, офицерна, съгласно законодателството, т.е. това, което е предприела държавата членка, не отговаря на вижданията на комисията на законодателството, демонстрира, че държавата не иска да промени нещата и ги приведе в съответствие. Комисията вече може да изпрати официално искане на държавата с искане да информира комисията какви мерки ще предприеме и в какъв срок. Като тая вече част става публична, т.е. ние може да видим това са съобщенията, които идват до нас и така наречените наказателни процедури. Четем, че комисията е започнала наказателна процедура срещу държава на този етап. Ако на този етап не се
отстранят нередностите, комисията се обръща към Съда на Европейския съюз и административната фаза преминава в съдебната. Съда на Европейския съюз се намира в Люксембург, една прекрасна държава с много богато биоразнообразие и няколко Натура 2000 зони в нея, защото е мъничен. Съда естествено се заседава като нормален съд, само че е на много по-високо ниво. И ако съда постанови осъдително решение по европейското законодателство, това означава, че официално се признава, че държавата е нарушила правото на Европейския съюз и тя трябва да предприеме незабавни необходими мерки, за да приведе нарушението в да отстрани нарушение. Като тук административната фаза и фазата на диалог, на молби и на покани вече отминала и решението на съда става задължително, както решението на всеки съд. Няма хъм-бъм. Това вече е истинската наказателна процедура. Да сме влезли в тази хипотеза. Тоест, осъден си. Дали е условно? Това в този етап може да го наречем като условната присъда на провинение. Ако и след това държавата членка вече не отстранява нарушенията, това за което е започнато наказателната процедура, комисията може за втори път да се обърне към съда, като този път само изпраща едно писмено предупреждение до държавата преди да заведе делото. Казва, ти не си спазила като държава изискванията, които сме ти поставили, не си изпълнил разпореждането на съда, ние се обръщаме към съда, повече с теб няма преговаряне. И съда в този случай, ако прецени, че държавата наистина не е положила никакви усилия, не е направила напредък и не е отстранила нарушението, постановява вече тук глоби финансови, които могат да бъдат еднократни или периодични. И се определя в зависимост от размера, от обхвата на нарушението, от това дали това нарушение може да бъде мултиплицирано в други държави, т.е. някой да го използва, някоя държава, за да се облагодетелства за свои нужди. Но размера на санкцията се определя за всеки конкретен случай. Информация за наказателните процедури в страницата на Европейската комисия. Как може всеки отделен човек да участва и каква е неговата роля? Много е важна ролята на всеки индивид и всеки, който се чувства по някакъв начин част от Европейския съюз. Европейския съюз е основан на тези принципи, че всеки човек има съществена роля при вземането на решението, при управлението и при ползването на общата блага. Така че ако вие прецените, че някои от тези основни базови права на граждани на Европейския съюз е било нарушено, вие може да се обърнете с жалба до Европейската комисия, която от своя страна може, ако прецени, да предизвика проверка по процедурата, по която преди малко говорих, т.е. наказателна процедура. Може да се разрови и да види има ли огън в този пушник, който изпраща вие до комисията пред сигнала. Не е задължително, но може да бъде основание. Така че участието и колкото повече хора се включат около една и съща жалба и с процедурата на петициите и с тази процедура на жалбите, толкова по-голям е шанса комисията да обърне внимание и да предизвика проверка по случая. Може да изпратите по почта такава жалба или на интернет адреса на комисията, или може да я внесете към представителството на комисията в България. Жалбата посочвате по какъв начин считате, че са нарушени вашите права, какви стъпки сте предприели, за да обжалвате действията на съответния орган или съответно не сте предприели и така нататък. Ако имате преки загуби от неспазването на европейски правила, имате право да се обърнете към български съд. Тоест, като чувствате засегнати, какво че? Чух църквата и съд.
Към църквата се обръщаме... Тук сме говорим за арменския полк. Ами, толкова да едно ми също. Така. Може да се обърнете, ако чувствате, че имате накърнени материални или процесуални права към българския съд. Аз съм специалист по такова право, не мога да ви кажа към кой съд трябва да се обърнете, но тук съм ви дал една линчи към една много популярна страница правата ми.bg, където може да се запознаете, има по-подробно разписане на много разбираем език, към кои съдилища, в кои случаи може да се обръща. И с това смятам тази брутално дълбока тема да бъде закрита.